Тази сутрин беройци тренираха в пълен състав, след като вчера в България се завърна и Селим Керкар, който премина ядрено-магнитен резонанс във Франция. Керкар е напълно възстановен от контузията и няма да тренира на облекчен режим. От днес отборът е в лагерни условия в Старозагорски минерални бани, като сутрешните тренировки са бегови, а следобедните ще се провеждат на тренировачен терен от комплекс Берое. Момчетата на Петър Хупчев ще останат на лагер до първата контрола за 2016 година с Верея, която ще се проведе на 18 януари. Момчетата на Петър Хупчев ще останат на лагер до първата контрола за 2016 година с Верея, която ще се проведе на 18 януари.